О, за всички заблудени души. Какво виждаш, когато гледаш в огледалото? Стената или тялото, умрялото? Една сянка без всъщност и произход, отиваща натам, на където няма изход. Където и да тръгнеш си в задънена улица, опитваш да се върнеш, но там няма искрица, а стените покрай теб постоянно се свиват. Това са хората, които тихо те убиват. Такъв е живота, когато просто си мълчиш. В сънища живееш, но не можеш да заспиш. Когато те ударя, даваш другата буза. Душата ти прилича на накъсана буза. Всеки те използва и изхвърля след това. Работиш постоянно, но нямаш пукната пара. Няма и да имаш, ако я караш така. Животът ти те мачка и наближава смъртта. Затова се замисли как искаш да живееш. Вечно да те мачкат или просто да се смееш. Да имаш каквото искаш, да живееш спокойно, или пък всеки път да плачеш поройно.